Искаме първо да кажем здравейте на всички. Големия интерес за на Росен Георгиев татуса, известен като Джонеца. Това истинско ли е? Не е? Разкажи ни за идеята. Как го реши да го направиш? Здравейте първо на всички. Идеята стана от миналата седмица. Дойдех при Тони, при барбершоп Александров и казах, че другата седмица ще да си направя дадения татус, истинския татуса. Сивчо го направи, търпи се болката. Ето да покажем. Нещо огромно. Разкажи как ти дойде тази идея? Кое те мотивира най-много да направиш такова нещо, все пак ти остава и за цял живот? Идеята ми е, защото всеки се отнася хубаво в този салон. Добре дошъл е всеки и тук. Цените са топ, така че препоръчвам... Обслужването ти е харесало, така ли да разбера? Да, абсолютно всичко е на ниво. На ниво, да те разбираме, доволен си и искаш просто да го направиш това, да го запечаташ на главата си и завинаги да остане, да остане знае, това нещо. Дори след време да всичко приключи да не дава Господ, да се знае, че е имало този салон в нашия град. Искаш да кажеш, че в момента пишеш история, така ли да разбирам? Да, така може да се каже. Не е нищо фрампатно, всеки може да говори каквото иска. Така, сега пак да ти зададем друг въпрос. Много се изписа. Това е... аз съм ти платил, вие си ми платил, така не може да се разбере. Обясни, дадено ли ти е нещо или е по твое желание това направено? Първото, което е, никой нищо не е плащал на даден човек. Това е моя инициатива. Тони ме подкрепи в тази инициатива. Така че може всеки да говори каквото иска. Но истината е една. Татуса е истински. Говорят нещо, кана било, не е било. Татуса е... няма да се махне. Татуса е истински. Няма нито кани, нито временни татуси, 2-3 месеца, 5 години и така нататък. Това е до живот. Както всеки един татус от мене, всеки един ме познава, знаят, че моите татуси не изчезват. Така че пари не става дума нито за 1000, нито за 5, нито нищо. Просто това е отношение на даден човек. Искаш да кажеш, че просто много ти е харесвал и си решил като клиент, който много му е харесало и си фени на татусите, да си направиш един на главата и да запечаташ, самия татус. Да, това е моето хоби, така че един татус в повече не ми пречи на мен. Няма да ти натежи, Искаш пак да покажем татуса? Да, може. Ето го. Ето ще пробваме тук да го изтриеме самия татус. Ето, май не се трие, Няма как да се изтрие. Разбихме мит. Да, така че това е.